Аз си харесвам живота и начина по който го живея, дали с две ръце или без две ръце. Трябва. Те всички хора трябва да го направят. И да не се оплакват и да поемат нещата в своите ръце. Нямало е фаза. Буквално аз излязох от болницата и тръгнах на училище. Даже нямах протези тогава. Аз исках да се върна максимално бързо към нормалния си живот. Ами той всъщност европейския световен рекорд се държи от мене. Аз не съм жертва на нищо. Това, че ми се е случил този инцидент и съм останал без две ръце, не означава, че трябва да седна и да се оплаквам. Неограничени са човешките възможности. Не е интересно, ако е лесно. Никой не е длъжен да се съобразява с теб. Ама никой. Че нищо за личния ти живот не попитах. Какъв психолог съм? Не ги интересува хората личния ми живот. Както аз не се интересувам от личния живот на хората. Бъдете това, което мечтаете. Мечтите се сбъдват. Вау. Да. Здравейте отново! Вие пак сте с нас. Надявам се, че ни следвате вече от няколко епизода. Това е подкаста Mindset Power Talk, който правим с идеята да промотираме начин на мислене, който наричаме Growth Mindset. Не го наричаме ние така. Това е популярна теория в психологията, която разграничава growth или мисленето за растеж от фиксираното мислене. И идеята зад този подкаст е да ви срещаме с хора, така че слушайки интервютата, слушайки разказите им, вие да направите нещо за себе си по посока на това да сте все по-любопитни към света, към собствения си вътрешен свят, както и към хората и към случващото се, за да може да сте от образно казано породата на развиващите се хора. Това е краткия ни увод. За мен е много голямо удоволствие да ви представя госта, с който днес ще си говорим. Аз го познавам от, може би, повече от 5-6 години. 100 години. От 100 години минимум. Когато го видях за първи път, беше на една поляна, предстоеше едно събитие, не знам дали си спомняш да, за какво да. Говоря, но в момента, в който го видях, много ме впечатли неговата история и ме впечатли така дисонанса между това, което му се е случило, ще разберете след малко какво е то, и начина по който той изглежда с един ведър поглед, с едни сини очи, които също ще видите след малко в ефир. Михаил Христов е неговото име. Той е, сега ще ви зачета от визитката му, неща, които са фактология за него. Български лекоатлет, параолимпиец, трикратен световен шампион на скок дължина за хора с увреждания. Също така вице европейски в същата, пак скок дължина. Но това е само част от спортната му кариера. Ще си говорим за нея. Освен това, той беше и в парламента. Има реален принос в българското законодателство, който е така резултат от неговата проактивна позиция. В неговия живот се случва нещо на възраст около 14-15 години и то е ужасяващо като факт, но това, което ме впечатлява и затова каня Михаил и в много мотивационни обучения, които правим, е начина по който той го възприема като урок и как го трансформира и как го интегрира в живота си. Така че Михаил Христов е мой гост и сигурно стотици пъти си разказвал какво ти се е случило. Няма как обаче да не го поставим като контекст, за да почнем оттам нататък да разсъждаваме какви уроци си получил от живота. Първо, добре дошъл. Добре, как се чувстваш? Страхотно. Наспал съм се. Добре, добре. Ще ти повярвам, че е така. Кажи ми до тук какво... Да. Знаеш ли повечето хора, които са претърпели някакъв инцидент, от който са пострадали, дали физически или психически, те не обичат да говорят за случката. Това е голяма грешка. Имаш една мисъл, казана вина, половин вина. Реално погледнато, хората не трябва да се срамуват от, как да го кажа, недъзите си. Знам, че звучи по-сурово, но е така.
Знаеш ли, докато четах визитката, аз се усетих неудобно да кажа увреждания, нали, като казах, че по-добре си параолимпиец, просто изпитах някакво супер неудобство. Няма от какво да изпиташ неудобство, това са факти. Ето, като спомена политиката, аз всъщност, когато аз 2017 бях в 44-то Народно събрание, навсякъде в законодателството присъстваше думата инвалид. Mm-hmm. Сега знаем от английски как се превежда, тази дума не се използва никъде. На английски се казва people with disabilities. Mm-hmm. А на български го превеждаме хора с увреждания. Mm-hmm. Защото с колегите, когато мислихме точно коя дума да употребим, защото всичко тръгва от законодателството. Може да не се спазва в България, но трябва от някъде да се почне. Да, и трябва да сме чувствителни към думите, които използваме, защото думите носят смисъл. Uh-huh. Да. Еми, както господин Балкански, който е собственик на ЦИР Балкански, не обича да се казва наляво и надясно това е ЦИР, защото наистина цирка е изкуство. По същия начин и думата инвалид не е хубава дума. Когато се говори, трябва да се говори с истинските имена на нещата. За да поставим контекста обаче и за да казваме нещата с истинските им имена, ти нямаш две ръце. Нямам две ръце. Как имам една роботска ръка. Как се стигна до тук? Бях на 13 или 14, още от малък всички ваканции ги прекарвам на село. Беше дъждовно време, февруари месец, минаваме по край на обозобасен Тръвпост. Това си представете, нещо като Айфеловата кула, без жици отгоре, нали, не колкото Айфеловата кула, разбира се, високо, но да кажем конструкция, която е висока около 20 на метра. Хората, които са били долу в местността, са казали после пред полицията, че небето е светнало и в момента, в който е светнало, е гръмнало. А нали знаете забавянето между светкавицата и гърмежа? Колкото е по-близко, толкова да. Точно така. Mm-hmm. Интересното е, че нямаше как да се установи точно какво е станало. Има предположение или волтова дъга, или светкавица, защото е интересно, че още на другия ден тази конструкция нямаше там. Въпросът е, че случва нещо, което ти не си предизвикал. Ти нямаш вина за него. Няма никаква вина. Просто се движиш там. Да. Момчетата, които бяха с мен, и тук има едно допълнение, което го разбрах много скоро. Момчетата, които са били с мен, казват, светне изведнъж нещо, разхвърляни на ляво и надясно. И после те занесохме долу до... Защото той е като каньон. Това нещо. И виж колко е интересна съдбата. Там линейка не може да отиде. Ние в България още нямаме медицински хеликоптери. И един ловец случайно си забравя ножа. И в момента, в който ние слизаме, аз това не го помня. Помня единствено, че ме возиха в открит багажник на една военна джипка. Да. В момента, в който ние слизаме, той идва да си вземе ножа, вижда ни, качва ни в колата и ни кара към болницата. Интересното при електрическото изгаряне е, че то гори отвътре навън. На външен вид ръката изглежда нормално, да. Но отвътре всичко това е навъглен. Принципа на микроволновата фурна, знаеш, взимаш едно ядене, то е посредата е топло, отстрани е студен. Това, което разбрах скоро е, едно от момчетата, което беше с мен на инцидента, това е преди 3-4 години, горе-долу по същото време, завалява дъжд. Той вижда някаква изоставена постройка, да се скри от дъжда, влиза, това се оказва работещ трансформатор и направо го остава на място. Даже не е оцелял. Да. Добре, то случва ти се всичко това. Ти надали помнеш самата случка? Няма как да помня. Реално там е било изпряло сърцето. А човешкият мозък е много интересен. В такива моменти адреналина е толкова висок, че ти не изпитваш абсолютно никаква болка. На принципа на хората, примерно, някаква кола затиснала дете, пък майката 50 кг, хванала и дигнала колата.
Да. Неограничени са човешките възможности. Факт. А кой е първият момент, който си спомняш? Първият момент, който си спомням, беше в болницата. Исках да платя на сестрата да ми даде вода. Защото заради опойките не беше окей да пия вода. Mm-hmm. И просто ви казах, нали, госпожо, дайте ми вода, ще ви дам някакви пари. Абе, момче, какви пари, ти си тука без нищо, нали? Mm-hmm. Аз тогава казах, ще кажа на баща ми. И си спомням на другия ден вече, като минаха някои от операциите. Ми дадоха да пия вода. Ти в този момент осъзнаваш ли какво се случва с ръцете? Ми не, защото те изглеждат абсолютно нормално. Аз си мисля, че са щупили се. Имам шестица по физика и знам, че тока, когато минава през човешкото тяло, прави конвулс. Mm-hmm. Както тези малките уречета за уш отслабване и тренировки. Mm-hmm. И това си помислих, че просто са ми се схванали по някакъв начин ръцете. Mm-hmm. И в София беше дошъл лекар и аз го питах, нали, какво се случва, и той, еми, нали знаеш то какво прави? И ми викам, прави конвулсия, аз въобще не мога да предположа, че са ми изгорели буквално ръцете. Опитаха се да спасят тази, но не се получи. Просто... Той обясни ли ти какво прави тока или само те попита? Не, само ме попита и мисля, че знам правилния отговор. Да. Да. И съветвам в болниците, когато има подобни случаи, особено с деца, даже възрастни, да има един психолог, с който да си поговорят и да им обясни нещата. Как се случи това разбиране за теб? Кога разбра, че ти всъщност... В един момент ми стана ясно. Ма на теб ти стана ясно. Да, по пътя на логиката. Да, по пътя на логиката разбрах, че аз тогава всъщност аз знаех, че лявата ръка ще ми ампутира догоре и имах някакви не опасения, но надежда да се спаси дясната ръка, защото може да си движа котрето и следващия пръст, не знам как иска. Безимена? Безимена, да. Можех да ги движа и си казаха, нали, че се получат нещата, обаче не се получиха. Тоест ти избра да не страдаш за лявата ръка, която знаеш, че ще ампутират, mm-hmm. ами да си фокусираш mm-hmm. мозъка в това, се надяваш, че в дясната да, ще проработи. Да. И вече, когато ми ампутираха дясната ръка, аз исках много бързо да напусна болницата. Защото българските болници са едно отвратително място. Mm-hmm. Там човек да не влиза. Mm-hmm. И не знам какви са бюджетите в момента на Здравното министерство, но то... Американските филми на ужасите, знаеш как изглежда една болница там? Не. Нормално. Изглежда като нормална болница, просто нали, светлините са така по, mm-hmm. по-затъмнени. Аз препоръчвам на Холивуд, просто идват, снимат си сцените в български нормални болници и се действа. Може да е смешно, ако не е толкова тъжно. Mm-hmm. Да, но виж, трябва да си говорим с факти. Mm-hmm. Знаеш какво се случи преди два дена на националния стадион по футбол? Знам, да. Значи за футбола може, а като вдигат цените, като няма стабилно правителство, пред парламента няма никой. Да, това е дълга да, тема. Това е дълга това тема, аз да, обаче да, съм да, но... много впечатлена, че никой не ти е казал така директно и по подходящия начин, да. С подходящия подход. Ти си бил дете, все mm-hmm. пак на... 14 години да. Точно в пубертет, в тинейджерска възраст. Това е много важна новина. И никога ли не е работил психолог с теб в тази възраст? Мисля, че не е работил психолог с мене. Мисля, че беше дошъл един да си поговори с мене. Ми изглеждаше доста странен, защото ми говореше за учени работи от учебници. И пък казвам на родителите ми, че съм осъзнал, нали, цялата случка и нямам проблеми. То наистина беше така. Добре, ти трябва да почнеш да живееш по коренно различен начин. Аз дори не мога да си представя, ти като сме били mm-hmm. заедно на обучение, си разказвал колко време ти е отнело да се научиш да се обуваш чорап, как ние не можем да си го представим колко сложно. 6 месеца. 6 месеца, за да, да се научиш. И аз го направих, защото не ми е комфортно някой да ми помага, ако аз мога сам да го направя това нещо. Mm-hmm. Да, разбира се, по-трудно ми е, но не съм свикнал да пръщитам на другите. Mm-hmm. На вълка врата му е дебел, защото си върши работата сам. Аз и в представенето казах, че за това почнах да те каня и по наше обучение, защото изключително ме впечатлява как
В тази ситуация ти имаш всички основания да се вкараш в ролята на жертва и да кажеш, ами, нека някой друг се погрижи за мен, нали, нещо много лошо ми се случи, съдбата е много жестока или нещо такова, и да се фиксираш в това състояние. Ти обаче избираш да се научиш не само да си слагаш чорапите, ами и всякакви други неща, които ти дават самостоятелност. Какво, къде в ума ти, какво се случва, за да избираш точно този подход към живота? Аз не съм жертва на нищо. Mm-hmm. Това, че ми се е случил този инцидент и съм останал без две ръце, не означава, че трябва да седна и да се оплаквам. Mm-hmm. Защото живота не работи така. Господ изпраща на хората толкова, колкото могат да понесат. Нито по-малко, нито повече. И аз предпочитам да водя пълноценен живот, да помагам на хората, по край мене, с протезирането и да съм щастлив. Mm-hmm. Не е интересно, ако е лесно. Mm-hmm. Така ще ти го кажа. Да си седна вкъщи. Окей, всъщност, между другото, аз преди 2 години, след като приключих работата в парламента, се отдадох на заслужен отпуск. Двугодишен. Да, да. Двугодишен. Mm-hmm. При това изместих си бизнеса с протезирането в Плевен. Всъщност, mm-hmm. до Плевен има... То се води като квартал на Плевен. Там имам вила и офиса ми беше на 100 метра от вилата. Mm-hmm. И в общи линии, освен с протезирането, не съм правил абсолютно нищо друго. Mm-hmm. И брат ми много пъти ми е казал, бе, върни се в София. Викам, не, не искам да чувам за София. Mm-hmm. Но като в един щастлив ден, така се стекоха обстоятелствата, че просто се наложи да се върна обратно, за да се занимавам вече на много високо професионално ниво в протезирането, защото аз имам съдружник, който му обясних следното нещо. Аз от протези разбирам, но от бизнес не разбирам. Mm-hmm. И той ми каза, аз от протези не разбирам, но разбирам от бизнес. Mm-hmm. И така се получи една синергия, която се е доста успешна. Ще ме разкажеш и за това, но понеже още съм в тази тема и се опитвам да си представя момента, в който ти осъзнаваш за тази коренна промяна в начина ти на живот, можеш ли да се върнеш тогава и да ни кажеш какви са били мислите ти? Първо, дали ще ти има приятелка. Това е... На 14 години, да. За какво друго да си мислиш? За какво мислиш? Друго да си да. Мисля? Дали ще мога да шофирам автомобил? И играех една футболна игра FIFA. Това ми бяха трите неща, които ми бяха в главата. Mm-hmm. Нищо друго не ме интересуваше. Mm-hmm. Реално, ако бях почнал да мисля, ми сега как ще се оправям, дали ще мога да се храня, дали ще мога да се обличам. Просто аз знаех, че тези неща мога да ги направя и не са проблем за мене, но игрите, колата и гаджетата ми бяха тогава mm-hmm. проблемни. Mm-hmm. Колко времето отне да правиш тия неща, дето мислиш, че ще се справиш с тях? Обличане, хранене? Аз още в болницата почнах да се опитвам да си слагам тениска. Как? Имаше случай, в който така си облякох тениската, че не можех да си я сваля и тя ми седеше на главата, ето тук, така. И не виждах нищо. И се сетих да хвана тениската с крак и да я... Mm-hmm. Съблека. Намираш начин. Нали, ти можеш ли да жонглираш? Не можеш. Аз не мога, ако ме питаш. Да, тебе те питам. Да, не, обаче не, нали има хора, които могат? Да. Все някак са се научили. Все някак са се научили да го правят това нещо. Това... Както ако питаш един цигулар лесно ли е да се свири на цигулка, той ще каже, ами да, лесно е. Само, че трябва да се научиш. Във всяко едно нещо е така. Няма родени научени хора. Mm-hmm. Всичко с времето. Аз включително, много смешен случай, винаги съм си карал колата, седалката ми е по един начин, да? Запаметена. И тук преди 2 месеца реших да си направя експеримент с седалката, да си променя корено стойката вътре в колата и си казах, боже, аз толкова години шофирам, чак сега осъзнавам, че ще ми е по-удобно по другия начин. Mm-hmm. Да, и доста така неща последно време откривам, че... Че можеш да промениш. Mm-hmm, да. Mm-hmm.
Добре, и тогава от обличането и събличането на тениска до професионалния спорт, какъв е пътя, който измина? Пътя е, че първо трябваше да завърша училище. Аз исках да стана, в смисъл да запиша академията в Симеоново. Така. По мое време, точно преди инцидента, мисля, че беше в Пазарджик, имаше училище за полицаи. Буквално от 8-ми клас ти влизаш в това училище. Mm-hmm. И трябваше да бъдем 4 души. И те го затвориха. И тогава прецених, че ще се пренасоча към правото. Mm-hmm. Това е преди инцидента. След инцидента, да. Преди инцидента исках да запиша полицейското училище. След инцидента прецених, че няма как да стане. Mm-hmm. Няма как да държа автомата. И се пренасочих към правото. Така. Докато учих право, това е още първи курс, ходих в един център за протезиране, в който ми ремонтираха протезите. Mm-hmm. И видях една много интересна карбонова протеза. Карбонова, всъщност е такава черна като моята. Да, мисля, че съм виждала снимки. Да. Mm-hmm. И попитах, нали, на кой е протезата. Те ми казаха на Стела Енева. Аз питах, коя е Стела? Mm. Те ми казаха, ми тя е спортистка. Но той има спорт за хора с увреждания. Mm-hmm. Ето, един съвет към Федерацията по mm-hmm. Параолимпийската асоциация. Нека да си промотира дейността. Mm-hmm. Защото аз, когато спрях активно да се занимавам със спорт, съм намерил две момчета, които да тренират. Те в момента са шампиони. И това са единствените нови хора. Mm-hmm. Спорта, даже и да не е за хора с увреждане, трябва да бъде промотиран. Спорта е здраве и дисциплина. Окей, това го слагаме в скоба. Ако не слушате, mm-hmm. промотирайте. Да, да. Така. И тогава ми стана интересно. Видяхме се с Тела. Помня, че беше зимата. Тя дойде до Студентски град. И ме попита каква дисциплина искаш. Аз преди това бях гледал в интернет. Наистина да си харесам дисциплина. И най-ми хареса бягането на 100 метра и скок дължина. И започнах да тренирам. Всъщност, реално тя федерацията искаше да ме разобеди въобще да се занимавам със спорт, защото аз съм на 18 години, те първо почвам да тренирам, но аз имах подготовка от штанги. Mm-hmm. И то доста сериозна подготовка, с клекове, с лек прес и така нататък. И още на първото състезание в Дубай, всъщност, знаеш, че аз трябва да съм 4 пъти световен шампион. Аз казах 3. Да, те всъщност са 3 официално. Но на това състезание в Дубай, виж какво нещо е адреналина, аз на тренировки съм скачал 4,60. Mm-hmm. Отиваме на това състезание и скачам 5,60, което е 1 метър. 5,60? 5,60, да. Това ми е на първото състезание. А има ли рекорд? Какъв е? Ами той всъщност европейския световен рекорд се държи от мене. Mm-hmm. Той и за младежи, и за мъже. Mm-hmm. Мен ми се е случило в една година да победя и в мъжете, и в младежите. А що не го казвам това във визитката, че си рекордьор? Ами ето. Ето, поправям да. Веднага, добре. И точно не са подобрени тези рекорди, защото... Знаеш, не винаги опира до броя на тренировки и от колко време тренираш, защото аз имах съотборник, който тренираше от 10 годишен. Аз започнах да тренирам и за 3 години му изравних резултат. А той е тренирал примерно 12 години. Mm-hmm. Или 15 години. Mm-hmm. Но то мисля, че нещата опират и до ген. Сигурно, mm-hmm. доста комплексно. Много са факторите. Да, доста са факторите. И какво, как тръгна? Избра си спорта? Избрах си спорта, намериха ми треньор. Не се разбрахме с него, защото в крайна сметка аз имам изисквания, но този треньор му се плаща. Uh-huh. И когато видя, че това, което му се плаща, не е качество, количество и качество. Uh-huh. И тогава ме пренасочиха към друг треньор, който
Стефан Стойков, той е рекордьор на България по хвърляне на копие. Mm-hmm. Обаче аз пак си казах, окей, той купи хвъргач, аз съм скачач. Той базата може да ми я даде в спорта, но има специфики, които са важни. Mm-hmm. И тогава отбора ни стана малко по-голям, да кажем 4-5 човека. На мен спря да ми се обръща внимание. Започнах така да се усеща напрежение. Mm-hmm. И то доста сериозно. И аз просто направих така, че те да му кажат, че аз се махам. Така. Обаче той ме изгони. Нали, знаеш, не си уволен, не съм уволнен, напускам ли, как беше? Не, да. Да. Зависи от гледната точка. Да, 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 точно от гледната точка. И тогава всички ме, нали, какво ще правиш? И аз просто отворих в интернет и написах най-добрия скачач в България. Така. А те бяха двама, Джоко и Петър Дачев. Mm-hmm. Джоко обаче беше в Пловдив. Mm-hmm. И Петър Дачев тогава още активно се занимаваше със спорт. Един ден отидох в залата, защото знае коя е треньорката му и реших просто да пробвам първо с треньорката. Да. Тя ми каза, прекалено ми е голям отбора, няма как да те поема и тебе като състезател. Но говори с Петър Дачев. Mm-hmm. И си поговорихме, той ми каза, ами виж, аз се състезавам още активно, ще ми трябва някакво време да си помисля. Mm-hmm. Мисля, че 2 или 3 дни водехме тренировки заедно и той просто в един момент ми каза, че е решил да спира със спорта, но с удоволствие ще ми помогне. Mm-hmm. И да, Петър Дачев всъщност и предишните ми треньори са ми изградили до някаква степен. Но Петър Дачев беше човека, който ме направи най-добрия скачач в света. Какво ти костваше това? Как изглежда един процес, за да станеш най-добрия скачач? Време, лишение от нормални забавления за един 20 годишен, напрежение, защото световното първенство се провежда на 2 години. Mm-hmm. Ти се готвиш 2 години за това световно първенство, а самото състезание е 1 час. А твоето участие в това състезание е 10 минути. Mm-hmm. Значи аз влагам 2 години за едни 10 минути. Които ако не си достатъчно концентриран, mm-hmm, цялата, да, тази работа... Цялата тази подготовка заминава. Как се концентрираш преди Тъй като всички състезания са били извън България и по света, по време на състезание, защото ние там трябва да се адаптираме към обстановка, метеорологични условия и сме били по една седмица. Единственото, което ми липсваше по време на тренировки е съня. Защото аз съм се наспивал, но това да ставаш всеки ден в 7:30, да трябва да ядеш, да се оправиш и да отидеш на тренировка и това от понеделник до събота. То си е буквално работен ден. Като отиваш на тренировка, имаш и дворазови тренировки, което означава тренираш сутринта, после тренираш вечерта. По средата спиш, защото ти си толкова изморен от първата тренировка, че ако не спиш, няма как да направиш втората тренировка. И това ми беше успокоението, че като знам, че сме на световно първенство, ще мога да се наспивам. Добре, това вече със спорта е нещо, което може да ти осмисля... Нали, усилията, но между момента, в който разбираш, че си без ръце и в момента, в който почваш да си така осъзнато ангажиран с някакви други неща, имаш ли момент на тъга, на отричане, на всички закономерни емоции, които са свързани с една такава криза? Искаш да кажеш дали ми е било гадно, че са ми ампутирали двете ръце ли? Това ли ти е въпросът? Колко глупаво звучи, ако така го задам. Не, не ти е било кофти, умирал си от кеф, че си с две ампутирания. Да. Не, през какви фази премина? Нямаме фаза, буквално. Аз излязох от болницата и тръгнах на училище, даже нямах протези тогава. Аз исках да се върна максимално бързо към нормалния си живот. След болницата мисля, че няколко дни си останах вкъщи, някакви приятелчета дойдоха да се видим и се върнах в училище, ще да кажа университета. И не ми е било проблем. Аз исках да си бъда сред съучениците, да си върша нормалните неща, които съм си вършил. Просто исках да,
как ти кажа, да забравя този факт и продължавам напред и с ръце без ръце, това е положението. Въпреки, че в момента в Турция присаждат ръце. А какво беше отношението на хората около теб за това, че нямаше ръце? Ами виж, аз да видя някой без ръце и без крака някъде, където иде, ще му обърна внимание, но просто ще си кажа, няма ръце и това е продължавам. Аз за това, пример, като излизам някъде, нали, знаеш, повечето хора имат три нива на полезрение, което вървят. Едните гледат надолу в земята, другите се реят някъде, а третите гледат само направо. А след инцидента, когато съм вървял някъде, аз още нямах протези, и виждаш ни два празни ръкава, забелязах, че хората ме гледат и чак се обръщат. И в началото ми беше неудобно. Един момент си казах, а за какво ще ги гледам тези хора? Тези хора не ме познават, не знаят какво ми се е случило. Те ме гледат от чист интерес. И вместо да гледам хората в очите, си гледах направо и си реших проблема с гледането към мен. Mm-hmm. Не ме интересува кой ме гледа. Какво аз ще постигна от това? Добре. Освен да ме хване срам. Mm-hmm. Спомням се, че като те видях за първи път, ти беше с две протези. Mm-hmm, да. Виж, това е самосъвършенстването ми. Mm-hmm. Въпреки, че се занимавам с две протези, не ми е удобно само с една протеза. Mm-hmm. Тогава всъщност една моя бивша приятелка ми каза, защо носиш тази протеза при положение, че тя не е функционална и просто ти пълни ръкава. И спомням тогава... Съби си по-социално приемлив, предполагам. Мене обществото въобще не ме интересува. Mm-hmm. Айде, няма да отваряме една тема за социално приемливите неща в момента в света. Ще си го запазя за някой mm-hmm. друг път. Социално приемлив ми може и така да е било. Mm-hmm. Да, всъщност, права си. Тогава съм искал да съм социално приемлив до някаква степен. Mm-hmm. Обаче, тя протезата, вместо да ми помага по някакъв начин, тя ми пречеше, беше тежка и си представи лятото да ти увият тук тази част на тялото с един найлон. Ти няма как да не се изпотяваш. Mm-hmm. Беше и некадърно направена. Mm-hmm. И ластика, който ми беше през гърба, постоянно се разширяваше. Mm-hmm. И аз бях получил тик да си повдигаме така протезата. Да. И до днеска го имам това нещо, като се притесна, да почна да си мърдам това рано. А това беше преди около 5 години, ако не се лъжа. Със сигурност даже преди COVID. Да, даже повече от 5 години. И тя ми каза, нали, помисли, сега си кажа, ще си помисля. Един ден, два дни и една вечер. Защото всъщност аз протезите ги носих само когато съм навънка. Mm-hmm. Лявата и дясната. Когато съм си вкъщи, съм си по тениска. И успяваш да и без протеза да си... О, да, се оправя. Ми, да, изключително понякога си карам колата без протезата. О, помня. Веднъж ти беше отказала протезата, имахме обучение, ти ми звънна, че нямаш протеза и че шофираш. И mm-hmm. честно ти кажа, опитах се да си представя визуално как го правиш. И така да си вържа ръцете и да си представя как ще шофирам, ако двете ми ръце са вързани. Имал съм случай, в който протезата изсвърши батерията върху вулана, а това нещо, когато се заключи и му свърши батерията, ако искаш с крик го напъва и то ще си остане в тази позиция. Wow. И си спомням тогава, трябваше да намеря начин да се придвижа. Mm-hmm. И в някакви задръствания гледаш една протеза седи върху вулана. Само е така. И хората гледат, да. И беше супер странно. И успях да се оправя, нали? Но за това вече съм си сложил да знам какъв ми е заряда на протезата. Mm-hmm. Да не се случват такива, нали, гафове, но да си продължа това, което говорех. И тя една вечер ми каза, дай да отидем до магазина. И казвам, да, съм сложа протезите. И тя ми каза, Михайле, сложи си дясната протеза, лявата не ти трябва. Mm-hmm. И когато излязох, усетих една свобода. Абе, беше ми много комфортно, много готино ми беше. И разбрах, че това ми трябва. Mm-hmm. От другата страна не ми трябва. Просто всеки е различен. Аз имам всеки клиенти или да кажа, пациенти или да кажа, които имат по една здрава ръка
и съм ги протезирал с роботизирана протеза на другата. И си я ползват. Но това е до личен избор. Как ти влияе това на самочувствието? И тогава, след инцидента, и по-късно? Ами, първите протези, които са ми правени, бяха с телесен цвят и изглеждаха, между другото, доста естествено, бих казал. И много хора не знаеха, че съм с протези. Въобще даже не са и забелязвали. Защото аз се бях научил с лявата протеза, тя седи статично надолу. Да. Обаче аз се бях научил с движението, тя да почне да се движи, да се клати от рамото. Да. И съм имал доста така, хора са се стряскали от това, че разбират, че това е протеза. Mm-hmm, да. Но на мен ми влияе на самочувствието това, че не нося протеза. Mm-hmm. И това, че нямаш ръце. Не, нямам никакъв проблем. Спомня си, че си ми разказвал за това как някакви приятели са те викали да пренасяте мебели. Да, да, да. Mm-hmm. Това е интересно, защото аз в момента, ако трябва да се замисля, на никой не знам тук как му изглеждат ръцете. Хората не се гледат в ръцете. Mm-hmm. Както и моите приятели, аз така съм направил, че на тях да не има проблем това, че нямам ръце. Mm-hmm. Защото много пъти, дай да ти помогнем. Викам, хора, ако има нужда от помощ... Ще си кажа. Да. Както имам една случка с най-добрия ми приятел, го бях помолил да дойде да сложи един плакат на стената. Mm-hmm. Просто с едни топлийки трябваше да се сложи. Mm-hmm. И той не успя да го направи. И аз му казах, викам, брат, тръгвай, аз ще се оправя и си сложих сам плаката. Mm-hmm. Мислих си, че няма да мога, но после се оказа, че мога. Но това с мебелите ме беше впечатлило. Ако искаш, разкажи го, че... Викнаха ме едни приятели и вика, брат, трябва да дойдеш да помогнеш. Викам, за какво? За едни мебели. Викам, а как ще ги дигам тези мебелите? Да. Се усетиха, нали? Но между другото, на вилата имах един доста голям диван на верандата и един ден ми штукна вечерта, че този диван трябва да го кача горе на терасата. Mm-hmm. И си го качих. Да, но това, което тогава още като чух тази история, ме впечатли, че всъщност ако ти не се възприемаш като инвалид, нарочно използвам тази дума. Да, много добре го казваш. Да, тогава и хората забравят, че ти нямаш ръце. Тоест собственото ти възприятие до голяма степен определя това, как другите ще те възприемат. Разбира се. Това е до енергия. Човек, знаеш, че като го видиш отдалече и знаеш каква му е горе-долу енергията. Дали е досън, дали е щастлив. Mm-hmm. По същия начин и с това нещо. Ако аз се приемам като инвалид, да. Хората ще ме приемат като инвалид. Точно така. Аз се приемам за човек с увреждане. Mm-hmm. Виж, тук малко е тънка... На какво ти пречи това, че нямаш две ръце? На какво ми пречи? Не мога свира на пиано. Не, аз съм сериозен. Знаеш, като малък съм си разцъквал на някакви пиана и даже и сега като видя някъде в някоя лоби на хотел пиано и си имам някакви такива малки заучени мелодийки и си ги правя. Mm-hmm. На нищо от аз, ако се замисля, мога да пиша, мога да готвя. Аз си нормалните неща, които всеки един човек ги може и аз ги мога. Добре, и за спорта, какво стана там с треньора ти? Как се стигна до това да станеш шампион, да поставяш рекорди? Стигна се с много упорити тренировки, с дисциплина, с правилно хранене, с правилни хранителни добавки, с нещата, които трябва един спортист да ги прави. Въпросът е, че хората си мислят, той нали, отива там 3-4 часа и после е свободен и не е така. Мозъкът ти трябва да е насочен изцяло и само в спорта. Аз съм снимал с камера мои тренировки и после съм си ги анализирал с една много интересна програма, която горе-долу ти показва къде може да си сгрешил. Mm-hmm. Просто наслагва върху твоя скок някой по-професионален скок и ти разбираш, нали, къде е проблема. Mm-hmm. Интересното при скока на дължина е, че най-хубавите опити, които правят състезателите, почти никога не са успешни. Поради една много проста причина. Пренасяме хоризонтална енергия в вертикална енергия. И когато направиш хубав скок, ти буквално излиташ нагоре. Ти буквално излиташ. Mm-hmm. И те хваща страх от това нещо. Mm-hmm.
И аз съм имал много опити, ето да кажем, такъв беше в Гросето, Италия, тогава станах вице-европейски шампион. На един от скоковете виждам как буквално си излитам нагоре, хващаме страх и единия ми крак пада на 6,50, а другия на 7,50. И просто... голям разкрач. Да. Ето това е метър, не кой знае колко голям разкрач, да, но реално просто ако не ме беше хванал страх и си бях изнесъл кръка напред, щях да скоча много. Освен при излитането, имаш ли нещо, което си идентифицирал като твой страх? От какво те е страх, Мишо? Минал си през неща, които са страхове за много хора. Нямам нещо конкретно. Наистина, ако говориш за, да кажем, свързано с родители, или... това са нормалните неща, но нямам нещо, от което буквално да ме е страх. Не ми е, как да ти кажа, не изпитвам такова чувство. А как този инцидент те е формирал? Със сигурност, ако не се беше случил инцидента, даже и с теб нямаше да говорим, защото аз ще да се насоча в някаква съвсем различна сфера. Но мен са ми питали, ако можеш да върнеш времето назад, какво ще ще да направиш? Аз съм казал нищо. Защото, нали, идеята е да се върна до инцидента. Човек не, нещо трябва... казвал си, че за тотото. А, да, нещо за числата. Нещо в кръга на шегата е било. Но аз си харесвам живота и начина, по който го живея, дали с две ръце или без две ръце, трябва... те всички хора трябва да го направят. И да не се оплакват и да поемат нещата в своите ръце. Ти поемаш ли нещата в своите ръце? Да, да. Майка ми един път се караме с нея и тя ми към Михайле, вземи се в ръце. Викам, няма как да стане. И тя тогава разбра, да. Ами аз имам такова чувство за самоирония и се шегувам с факта, че нямам ръце по най-различни начини. Включително и мои приятели го правят. Защото знае, че го приемам на шега. Но съм имал случай с един наш състезател, той беше в инвалидна количка и бяхме на едно състезание. Аз просто, нали, когато започна химна, преди казваха, нали, моля, станете за националния химн. А вече казват, моля, станете, ако имате възможност, за националния химн. И аз тогава му викам, брат, ставай, викам, химна е. И той го прием много навътре. И аз оказах, човек, шегувам се, нали, знаеш, че си правим такива майтапи. И той просто го прие навътре. И аз тогава разбрах, че няма как да ми се получат с него майтапите. Защото съм си правил такива inside joke с съотборници, да кажем, той е с протеза на крака. И тя, нали, се движи в коляното. Обаче има едно копче, като го натиснеш, и тя спира да се движи, остава в тази поза, в която е седяла до сега, и го правих с един мой съотборник. Той си го приемаше супер. Забавно му беше. Да, но... да. Тоест начина, по който те възприемат другите си, е начина, по който ти се възприемаш. Абсолютно, да. Дали си с ръце, дали си без ръце, това важи за всеки един човек. Виж, то самочувствието на човек идва от много, много фактори. И зависи от къде ще си го вземеш това самочувствие. Ти имаш ли някаква статистика, макар и пример, на каква част от хората, които са с увреждания, намират реализация и каква част? Значи, имам предвид, че ти сега може би под увреждания разбираш ампутации на долни горни крайници, но реално уврежданията са много като видове. Повечето хора, които познавам и съм протезирал, айде да кажем, половината от тях са реализирани в дадена област. Ето познавам, че от Перен, който е надзор по изграждане на фасади, който си е доста сериозна професия. Познавам хора, които имат по-нормална работа, но има и част от тях, които не се занимават с нищо. Общо един и държавата плаща една социална компенсация, която тук в България казваме пенсия. И те разчитат на нея. И между другото, в момента, ако не живеят в София, окей. Но с това, което дава държавата като помощ,
Ами, колко пари му трябва на един човек в София, за да живее нормално? Сам, един човек. Да. Като трябва да плати квартира, примерно 2000 лева. Остави парите, да. За мен другото е важно, какво е мисленето, и, защото според мен това прави разликата. Ако си парализиран, какво ти е мисленето? Дали е като теб, че ами... ще се справиш с живота и да дръзнеш, да опитваш? Като каза парализиран, ако говорим за хората, които са в колички, тя самата среда не е пригодена, инфраструктурата не е пригодена за тях. Да. Повечето се нуждаят наистина от... Айде, те паднаха цените на тези скутърчетата, mm-hmm. с които не тротинетките, mm-hmm. такива със седалка, и станаха доста по-мобилни. Mm-hmm. Аз забелязвам вече на доста места такива скутърчета. Въпросът е, че те се движат по пътното платно. Mm-hmm. Което е доста опасно. Е, ами, то въобще не е безопасно. Mm-hmm. Даже ето с нощи минавах по една улица, беше супер тъмно и изведнъж някакъв човек ми изкочи пред колата от нищото. С едни черни дрехи, да, пешеходец. Mm-hmm. И аз не бих спирачка, му викам, бе, човече, оглеждай се, нали, аз mm-hmm. както те удараш, пострадаш ти, на мен mm-hmm. какво единствено, нали, пред закона ще отговаря. Ами аз се бях замислил нещо, викам, добре. Mm-hmm. Както ония ден видях жена, която вървеше на булеварда по средата. И аз помислих, че нещо, нали, има на жената, спрях и викам, госпожо, всичко наред ли? И тя ми отговори, и ми искам да пресека. И сега съм, той се отваря е малко по-надолу, защото точно от тук решавате. Mm-hmm. Тя е решила шорткът да си направи между колите. Добре, и кажи сега с какво се занимаваш за протезирането? Да, в момента се занимавам с протезирането в София. Работим изцяло с 3D технологии. Което колко ще... време се занимаваш с това? Спомнеш се, че ти беше мечта? То беше... Значи аз с протезиране реално се занимавам от преди, сега ще кажа, 4 години. Да. Като имах година и половина в разработки, като и в момента постоянно се опитваме да подобряваме протезите. Както направихме протеза с доста по-силен хват от тази, която имам аз, въпросът е, че и тя е още в процес на разработка. Но разликата между моите протези и останалите, първо е, че цената е по-ниска, но пак качеството е по-високо. Ние работиме с, примерно, захранването е на Samsung. Нали, може да споменават марки. Това е подкаст, може да си говориш какво. Супер, добре, Nike, Puma, Adidas. Ще им звънем да, после. Да, добре, окей. Ето, ние използваме същите електромотори, които са в най-скъпите протези. Mm-hmm. Нашите протези са олекотени, нашите протези не се цапат. Mm-hmm. Качеството, аз това, всъщност аз когато направих първата протеза, идеята беше просто да си реша проблема с това постоянно чупене на протезите, защото те се чупеха постоянно. Mm-hmm. И най-фрапантният ми случай е в... значи, още съм бил с първата ми кола, това, на 20 да съм бил, протезата се поврежда след 3 седмици ползване. Да. Отивам с колата до сервиза за протезиране, които всъщност те трябва да изпратят протезата в Англия. Mm-hmm. Значи една седмица насам, една седмица натам, те ги подреждат по номера, та ми я върнаха след 3 месеца. Е, ти 3 месеца, какво точно правиш без ръка? Еми, страдам. Да. А, нали ме пита за страх? Да, е, тогава това ми е било... Страдание. Страх да не ми се повреди протезата. Да, страх да не ми се повреди протезата. Mm-hmm. И тогава си казах, е, добре, поне колата ми работи. И на булевард България по средата, нали знаеш моя България къде е? Да. Е, там по средата ми се чупи колата. И никой не ми помага, аз не мога да разбера, що за хора са това. И ме виждат, че се мъча сам с колата, никой. Абе, очудвам се, ама какво се очудвам, като и на мен ми се е случвало да ми излиза пушек от колата. Аз бях и официално облечена, нали, отворила съм колата, бибиткаха ме по пътя, но никой не спря да ми помогне. Mm-hmm. Това беше преди години, някакси ми се иска да си мисля, че манталитетът се е променил. Тази зима бях в Плевен и ям някаква закуска и изведнъж виждам една учебна кола вътре с две дами. Mm-hmm. Как беше закъсал и виждам момичето излиза да бута, обаче тя няма сила. Mm-hmm. И си оставих закуската, викам, влизай в колата, аз ще ви бутна. Почнах да ги бутам,
Те ми бибит като зад и ме снимат с телефона, човек без две ръце бута кола ми, като си толкова отворен, пък се за ми помогнеш вместо да снимаш. Това, аз това не мога да го разбера, също с това като почна да вада телефоните навсякъде. И живееш през телефона да, си. Да, да, да. Скоро не... бяхме на концерт в Ирландия, много готин концерт, нали, не ходиш всеки ден. Предполагам, че над 80 хиляди мисля, че имаше на стадиона и почти през цялото време хората преживяха концерта през телефона си. Не да така ли, че концерта се записва от камери и може после да си изтеглиш запис? Да. Да, и това го забелязах, че наистина телефонът се превърна като в някакъв съд. Mm-hmm. Стане някакъв скандал, оп, извадат телефоните и като снимаш какво. Mm-hmm. То даже мисля, че вече е популярно да се правят такива. Е, принципа на Жоро Игнатов в съдебен спор. Аз не мога да разбера и хората не осъзнават ли, защото аз съм учил право, това предаване няма никаква юридическа стойност. Ма никаква. И не знам защо въобще някакви хора се занимават да, как да ти кажеш, да оплътняват предаването. Както и да е, това е друга тема. Да се върнем към твоя живот, защото за мен той е пълен с уроци и наистина с това ми прави впечатление, докато разказваш как нещо ти се случва, колата ти спира до Мол България, обаче или пък протезата ти, но ти веднага мислиш за нещо друго, което е окей. Това е някакъв начин на... Нещо като самозащита, защото ако се фокусирам върху това, че ми се изчупила протезата и ми се изчупила колата, па ще изпадна в някаква дупка, в някаква депресия. Изпадал ли си някога в дупка и депресия? Един път не успях да отида на световното първенство в Париж, защото не ми признаха резултата от последното състезание. Нямало един уред, който мери вятъра. Аз това го разбирам седмица и половина преди световното. Като федерацията са знаели, че няма да ми се признае резултата от там. И не са ти казали. Еми да. Еми ти виж сега какво става с футбола. Това е в абсолютно всяка федерация почти. Имаме един пловец, той абсолютно същите работи, които ви казват, те са много верни. И как реагира, като разбра, че... Еми поплаках си и ми мина. Това беше единственото, което мога да направя. Не, всъщност тогава, като разбрах, че не са ми признали резултата, веднага отворих в интернет и си намерих състезание в Дубай примерно след 3 дни. И такъв щастлив звънах на федерацията, казаха ми, тук има едно състезание в Дубай. Еми, то е много късно вече. Викам, какво е късно? Билети, заминавам, връщам се на другия ден и си покривам норматива. Еми, да. И не успях да отида на... Но ето пак, понеже аз си слушам за начинът на реагиране, да, фрустрирате някаква ситуация, но веднага мислиш за следващата. Какво можеш да направиш? Да. Като че ли това те спасява? Аз понякога съм малкото кон с капаци и гледам да има човек, има проблем, няма човек, няма проблем, по същия начин и при мен. Има проблем и окей, има. Ще го решим, но успея да го реша, продължавам напред. Не всичко в този живот трябва да бъде решено в крайна сметка. Ние не сме създател, който решава всичко. Като почна се занимаваш с протезиране, това не иска ли някакво медицинско образование? Тук няма ли много... Ами за съжаление в България няма професия протезист. Мисля, че скоро отворих професията протезист в Пловдивския университет. И когато прочетох конспекта какво... Защото си бях надъхал да го запиша в крайна сметка това нещо. И като прочетох конспекта какво ще се учи, аз мислих да звъна на ректор и да му кажа, извикайте ме като, как се казва, хонорован преподавател. Да. Аз да ви обясня някои работи. От практиката. Защото аз... Ти как се научи да протезираш? Това е едно абсолютно ново начинание. Абсолютно. Първото нещо беше, че не ми бяха въобще удобни като цяло протезите. Представете си, че вътрешната гилза на протезата е като обувка по поръчка. Ако тя е малко по-широка или по-тясна, това означава, че ще ти убива. Така. Защото тези протези, които ми правиха, бяха отвътре с твърда, да кажем, пластмаса. Не знаеш тези холандските дървени обувки? Нещо подобно. И когато вече реших да се занимавам с това нещо,
Първото ми беше как да избегна гипсовите отливки. Второто ми нещо беше, че това трябва да мине през компютър. И тогава вече почнаха да стават популярни 3D принтерите. Да. И си казах ми, окей, значи ще се науча. Изтеглих си някаква базова програма. Първоначално отидох в един магазин за 3D принтери и скенери и обясних какво искам да направя. И им казах, дайте да направим експеримент, вие имате хубав скенер. Да. Да ме сканирате. Аз ще обясня на дизайнера горе-долу как си ги представям нещата и той ще го направи това нещо. Така. И да ми го изпечатат. Да. Направи ми момчето гилзата, пробвахме няколко вида, да видим коя ще ми е най-удобна, но аз вече в главата си знаех какво и как трябва да бъде направена една протеза удобна. Защото съм имал клиенти, които идват с някаква протеза, която то си личи, че не е удобна, но той е свикнал с нея. И аз като му направя моята, тя ми е широка, викам, пич, не ти е широка, просто не ти е тясна. Защото да... Това важи и за навиците. Някой път правиш неща, които не са ти удобни, обаче толкова си свикнал с тях и страха да изпробваш нещо друго е по-силен, че си го правиш по неудобния начин. И... Извинявай. И тогава Станислав, всъщност това беше дизайнера, направихме първата протеза с него. Всъщност, ние направихме външния дизайн на протеза. Но тя вътре си има механика, електроника, сензори и много други неща. Да. Но прецених, че ако на мен ми е удобна протеза, защо не е удобна и на други хора. И така стартира всъщност бизнеса с протезирането. Но трябваше да научиш, предполагам, нещо ново. Ами, учи ли? Аз не исках да ангажирам Станислав с всяка една протеза и има една много интересна програма, но ще си я запазя за мене, която е за 3D моделиране. Почнах да работя с нея. Отворих, гледах уроци в интернет и почнаха да се случват нещата. Тогава вече си бях наел едно момче дизайнер да ми помага, но аз в един момент видях, че той не върши това, което трябва да върши. И просто ни се разделиха пътищата. Но за времето, което прекарахме заедно, аз научих една много хубава команда, която не съм знаел. Ctrl и Z. Това е да си върнеш стъпката назад върху това, което си правил. Защото в момента от сканиране до това нещо да влезе на принтера, може да ми отнеме максимум 10 минути. А преди тръгвам да правя някаква гилза и като объркам нещо, аз не знам за тази команда. И почвам от начало. Мен ми се случва направо да ми става лошо примерно 10-20 опита, докато направя това, което искам. Да. И аз тогава... Откриваш топлата вода. Да. И аз тогава това му казах на Сашо. Благодаря ти за прекараното време и за това, което ме научи. Контрол, той, какво съм те научил? Към контрол и зет. И започнах да си правя протезите. Включително си изкарах един курс за дизайн. Но в момента предпочитам да, как да ти кажа, да плащам на хора, защото те това го работят. Да. Говорим за външен дизайн. На мен ми е интересен процеса на учене. Ето имаш нещо ново, в смисъл първо след инцидента трябва да се научиш да се обличаш, да се обслужваш самостоятелно, сядаш и го учиш, без да много да го бавиш, както се казва. После спорта, пак трябва да научиш някакви неща, почваш и ги учиш. После правото, после политиката, после протезирането. Това са неща от абсолютно различни сфери на живота. О, да, мен като са ме питали, някакви хора, които не ме познават с какво се занимаваш, и аз им казвам, ако ви кажа с какво съм се занимавал, няма да повярвам. Тъй като почна, нали, право, спорт, политика, мотивационни лекции и така нататък. Кое ти доставя на истинско удоволствие? В момента подготвим един много интересен проект с протезирането. Нали си гледал филма с робота с Уил Смит? Да. Искаме да направим някаква протеза, която да изглежда много футуристично. Да. Като я видиш и си кажеш, вау, какво е това? Защото повечето протези изглеждат нормално. А пък аз не харесвам много нормалните неща. Обичам да е нещо, с което да ми е като значка. Смисъл да се знае, е това да го направим. Да е уникално, да е различно. Да. И в момента си се движат нещата с протезирането.
скоро ще имаме сайт, защото аз, когато преди моят 2-годишен отпуск, нямах нито сайт, абсолютно нищо. Но пак казвам, аз разбирам от протезиране, не от бизнес. Но вече има човек, който разбира от бизнес. Знам, че след едно наше обучение с теб те харесаха и ще правите филм, даже май вече до някъде. А той е, филмът е готов. Готов, да, но не е пуснат още. Мисля, че февруари казаха, че да, ще излезе. Ами... Какви са основните послания в филма? Какво искаш да кажеш на света? А, това го казват режисьора и сценариста. Добре, но, махаме филма тогава. Ето сега можеш да говориш от собствено име. Какво искаш да кажеш на света? Никога няма да бъде лесно, защото ако е лесно, няма да е интересно. Когато бях малък, се чудих, добре, аз като стана на 32-33 години, какво ще се промени? Станах по-уравновесен, по-спокоен и гледам на нещата така малко в по-далечен диапазон. И почнах нещо много интересно, което го препоръчвам на всички, е да си обясняват чувствата, които изпитват. Ако са тъжни, да разберат защо са тъжни. Ако са притеснени, да намерят кое ги е провокирало те да са притеснени. Аз почна да го правя и да ти кажа действо. Примерно, що съм изнервен? Сега почвам да мисля, изнервен съм заради това. Мога ли да ги оправя тези неща? Мога. Изведнъж вече не съм изнервен. Много е странно. Да почнеш да размишляваш върху чувствата си. И да си обясняваш и чувствата на другите хора. Никой не е длъжен да се съобразява с теб. Ама никой. А много хора искат да се съобразяват с тях. И като не се съобразят с тях, на тях им става кофти и тъжно и гадно. Добре, т.е. смяташ ли, че за да можеш да разбираш другите и чувствата на другите, е задължително първо да разбираш себе си? Разбира се. Няма как иначе да... Трябва, как се казва, самоусъвършенстване. Да, затова хората ги правим да тия работи, да предадем тия послания. Това самоусъвършенстване, доколко смяташ, че е въпрос на възраст? Да осъзнаеш потребността? Само като се замислим на биохимично ниво, един човек на 20 години мисли за съвсем различни неща от този, който е на 30 или на 40. Аз съм бил доста избухлив и агресивен, като съм бил на 20. Но това е заради спорта, защото тестостерон... Абе, то е тестостерон, а си е тестостерон. Да. Въпросът е да... Но това е, което успях да си отговоря. Какво се случва, когато почнеш да ставаш по-голям? Не да остаряваш, а да ставаш по-голям. Мислиш ли, че на децата, още докато са в училище, може да им се помага по някакъв начин отвъд тестостерона, все пак да имат някаква мисъл за това какво са те, някакъв себеанализ, част по себеанализ би ли бил полезен? Не. Знаеш ли защо? Защото учителите не са фактор в момента. Учителя не е фактор. Най-малко виждам, госпожата преподава урока, те ми седат на някакви лайфове по Инстаграм и на някакви такива платформи. Аз... Кой е виновен за това? Учителя е виновен, разбира се. Аз включително, когато бях студент и ученик, ми беше интересно да си чета предварително уроците. За да мога да имам някаква база и вече учителя като преподава. Ти ще видиш тук до няколко години, аз го гарантирам, вече изкуственият интелект ще преподава на децата на един голям телевизор, ще бъде с образ на, например, мъж или жена, който ще им обяснява урока. Аз досега задавах въпроса, какво трябва да учат децата в училище според теб? Всъщност, добре. Какво трябва да учат според теб? Да се учат на добродетели. Ако едно дете е научено на добродетели, то няма как да е лошо. Забелязал съм и ми е много странно, аз от малко съм свиквал да поздравявам хората. Даже и непознати. И в момента, да кажем, в моя блок, аз поздравявам някой съсед, той ме гледа и мълчи, аз такъв чак ми става неудобно. Какво ти има? Да, аз, здравейте, как сте? Не.
ти си била в Холандия, знаеш, там като вървиш по улицата, може да е малко фалшиво, но го правят. Остави Холандия, ма тук като си в гората, примерно, хората да, тук се поздравяв... срещат, се поздравяват и това е съвсем естествено. Имай в предвид, че хората, които ходят в гората, не са всички хора. Mm-hmm. Добре, т.е. ходете повече в гората. Ходете в гората, да. Хванете гората. Mm-hmm. Да. Но има неща, които наистина децата... Той идва от семейството. Знаеш модела на поведение. Ако родителите са... Mm-hmm. Ролеви модели. Да, рол модели, те децата подражават на родителите. Какво ти е дало твоето семейство като възпитание, като ценностна система? Научихме да казвам добър ден, здравей, благодаря, извинявай. Това са много важни думи и ако вземеш корена на всяка една от тях, примерно здравей, здраве. Mm-hmm. Благодаря, благодарявам. Mm-hmm. И това е, научихме да се отнасям с уважение към възрастните и да чита много книги. Отиваме към финал и като за всеки финал първо да те питам какво, как се палиш, самозапалваш за разни неща обичам да правиш. Да, обичам да измислям неща. Първо да съм, защото всяка една мисъл минава в действие, това действие минава в нещо. Mm-hmm. Независимо дали е спорт или е протезиране, просто хората малко трябва повече да си вярват. Mm-hmm. Спомняш си, един път бяхме с теб, не мога да се сетя точно къде, и ти ми беше задал въпроса, вярващ ли си? Mm-hmm. И аз ти отговорих, да, много си вярвам. Mm-hmm. Да, това беше, да, да, да. Искам да правя някакви неща. Мене ми е интересно, в момента ми е интересно протезирането, в някакъв момент може друго нещо да ми стане интересно. Тоест отворен си, любопитен си към света. Mm-hmm. Ох, колко го харесвам. Ето, това примерно, брат ми, този, с който работим заедно, постоянно ми казва, дай да си направим електрическа кола. Викам, дай първо да направим един електрически мотор, защото една от моите мечти е да мога да карам мотор. Но предпочитам да е с три гуми. Да. Тоест, кака, трайк. Mm-hmm. Електрически, за да мога да ми е лесно. Но това е едно от нещата, които не съм го изпълнил като мечта. Защото аз изех много мощно АТВ, нормалните пистови мотори са 600 кубика, това АТВ беше 700 кубика, но не е тази тръпка. Какво искаш като тръпка? Ами, примерно, паля си мотори и лятото и отивам да се разхождам някъде. Чувството, аз го изпитах от АТВ-то, чувството да управляваш нещо, което не си обезопасен, ти изостря инстинктите много, mm-hmm. защото ти трябва да се пазиш. Mm-hmm. Аз една от причините, поради която вече не карам АТВ-то, то нямаше километраж. И аз излизам на някакви места да си карам и един ден викам, добре, чакай да видя това колко път точно вдига. И си взех GPS-а в раницата и като видях, че това нещо съм дигнал 130 и си казах, айде към малко по-кратко. Добре, да. Помадряваш. О, да. Ето след 5-6 травми с това АТВ, то направим беше писнал от него. Но си изпълних мечтата да карам АТВ, сега ще си изпълним мечтата да караме мотор. Други мечти има ли на хоризонта? Лични са. Ох, точно ще я кажам, че нищо за личният живот не попитах. Какъв психолог съм? Не ги интересува хората личния ми живот. Както аз не се интересувам от личния живот на хората. Това се казва личен живот. Да, единствено... Ние не сме при Мондио. Да, не ти приличам на Мондио. Въпреки всичко, личният живот, така, айде, колко пълноценен се усещаш? Това беше едно от притесненията ти, за което сподели като малък. От две седмици се чувствам абсолютно пълноценен. Преди това, не, но от две седмици се чувствам. О, как ми сърбат ръцете, питам, какво се случи между преди две седмици. Аз другия подкаст. Един ще ми покажеш пак. Добре, ще разказваш за лични неща тогава. Добре, айде, съгласен съм. Имаме сделка. Другия път. Нека да минат. Да, да. Да мине време. Наистина, виж, да, то е интересно за хората, но аз вярвам в това, че има неща, които не трябва да се казват и да се коментират. За съжаление, аз също вярвам. Еми, виж, примера с нашия известен футболист Благой Георгиев, който е постоянно в вестниците и всичките му връзки нещо се случва. Защото аз съм го изпитал на гърба си, когато двама души са заедно и това влезе в медийното пространство,
поради една или друга причина има хора, които гледат с лоши очи. Mm-hmm. А това са енергии. Аз вярвам в енергиите и затова предпочитам някои неща да си ги запазя. Аз ще се съглася с това, защото също го вярвам, че интимността си е там някъде за двама човека и също се бунтувам да се изважда на покус, въпреки да. Интереса към тая тема, така че просто ти пожелавам вместо две седмици да станат колкото е нужно и наистина да се чувстваш така съвсем пълноценен. Добре, ще ми се като завършик да вървим към нещо, което твоето преживяно, от това, което си осмислил, анализирал, може да изведеш като мисъл и да подарим на нашата аудитория и даже ще помоля да я запишеш. Добре, първо ще я запиша и после ще я кажа. Айде, тръпна в очакване. Чакай само да ти се действа с това. Много модерни технологии имат. Така, нали така? Да, само един момент. Как го управляваш сега това? Протезата ми? Да. Ами това от сензорите. Вътре има буквално... Когато си отвориш ти ръката, да. Мозъка изпраща сигнал до мускулите, така. Които активират сухожилията, които активират ръката. Да. И аз в протезата имам два сензора, които прихващат този сигнал. От мозъка? Да, който минава от мозъка към ръката, прави се мимикрия и почвам да си работя с протезата. Добре. А това, това копченце тук за какво? А това, което свети ли? А това ти е за храна? Това е дали работи, дали работи ръката. И това си го правил сам, нали? А брат ми ги е правил тези на работи. Не, имам предвид протезата. Да, това си е наш продукт от фирмата. Mm. И смея да твърди, че на Иво Карамански, той беше пострадал, нали, неговата е много хубава протеза, моята е втората най-хубава в България. Аха. Да. Добре. Поздравявам го, голям пич. Добре. Айде да видим какво ще не напишеш. Отдавна не съм писал. Защото много хора вече забравяха да пишат. Mm-hmm. Даже и рисунка си имаме. Добре. Бъдете това, което мечтаете. Мечтите се сбъдват. Вау. Да. Аз съм сбъднал почти всичките си мечти. Сега ще видим с мотора, освен ако не се пречукам някъде с него. Никакво пречукване, да. Имаш още много неща да дадеш на света. Знаеш, даже е научно доказано, всичко е вибрация, всичко е молекули, ние нали сме атоми. Взимат две чаши с вода. На едната чаша и казват, че гадна вода, отвратителна. На другата чаша и казват, с вода и казват, много си хубава като вода. Прави се молекулярен анализ на двете води и се оказва, че тази, на която са я обиждали, има много по-различен начин. Състав молекулярен, да. Това ме е идеята, че ние сме това, което казваме с думите си, защото думата пак е вибрация. Изпращаме неща там към Вселената. Трябва, наистина, не трябва да се говори негативно. По-добре не го казвай, отколкото да го кажеш. Освен този пък има и експеримент с деца, които им е повтаряно и нали, едната експериментална група им е казано, че ще успеят с някакви задачи, другите, че няма да успеят. Mm-hmm. Абсолютно логично е, че тези, които са чували как ще успеят, много по-добре са се представили във всяка сфера на живот. Mm-hmm. Добре. Ами, освен да пожелаем наистина на хората първо да мечтаят, защото и затова трябва да се отпуснат съзнанието, за да мечтаят. Понякога си казваме, ежедневието е еди какво си, то ни ограничава, ежедневието си е ежедневие. Знаеш кога хората спират да мечтаят? Кога? Още като деца. Те си мечтаят като деца. Да, но после ежедневието така се завърта. Не ежедневието, има нещо друго. За да спираш. Откриваш, че дядо Коледа не съществува и... Не го казвай не сега, може някой дете да не гледа, нека да вярва още в дядо Коледа. Да, тя с темата с дядо Коледа е интересна за някой друг път, но да, наистина не мога да отговоря на въпроса защо хората спират да мечтаят. Освен ако не си изпълняват мечтите. Не. И... Не, до голяма степен средата влияе. Ти си също продукт на средата. Мхм.
ако средата не те подкрепя да мечтаеш и ти казва, не, това няма как да стане. Добре, айде да го направим така за малко по-възрастни, да имат цели, които да гонят и да ги постигат и да минават към следващата цел, това ги държи будни. Аз ще се върна към твоето. Това с мечтите ми харесва. Няма значение колко възрастен си, трябва да можеш да мечтаеш и да отпускаш съзнанието си в, между мечтата и целта. Нали, разликата е това, че в мечтата не си представяш механизма, по който ще се случи. Ти просто отпускаш съзнанието си да се рее и да си представя. И това е много важно да, да се случва. Знаеш ли, повечето хора вече преди да си легнат, си пускат телефона, нещо да им бърбори, за да могат да заспат по-лесно. Това е голяма грешка. Вечер, като легнеш, трябва да си изчистиш съзнанието и да си помислиш за някакви неща и ти в един момент ще заспиш. Хората май спряха да мислят. Мисля, че ние минаваме към следващата серия на подкаста, а пък се разбрахме да мина малко време, за да мога да питам и за лични неща. Нека да приключим до тук с оговорката, че просто слагаме някакво многоточие, че ще се срещнем отново с теб. Аз лично съм любопитна какво още си успял да постигнеш от нещата. За всички, които ни слушаха, това, с което ми е много ценно, като си говорим с Мишо, е да видите на практика как работи развиващото се мислене. Тоест може да се случват най-различни неща в живота ви. Това как избирате да реагирате на тях си е ваша работа. Това е ваша отговорност и всъщност това предопределя от тук нататък кои сте вие.